стана да преплува океана с параход. С параход. Рече капитана да преплува океана с параход. С параход. Тръгна Рачо с 300 раци, с 300 обидни моряци. Тръгна Рачо с 300 раци, с 300 обидни моряци. Но насреща нещо шава, нещо там пред тях застава кашалот. Кашалот. Той размаха перка яка, хвана Рачо за мустака. Така. Бре, юнак, тръгна Рачо с 300 раци, с 300 обидни моряци. Тръгна Рачо с 300 раци, с 300 обидни моряци. Как беше после? Рум-тум-тум-тум, рум-тум-тум. Рум-тум-тум-тум, рум-тум-тум. Чакай да усетим текста. Рум-тум-тум-тум, рум-тум-тум-тум. Гледа, плават, а Рачо страх го хвана, сви обратно капитана, дири пак своя бряг. Гледа, плават 300 раци, 300 раци с мустаци, Рачо наш, без мустак. Къде му е мустак? Кашалота го е. Тръгна Рачо с 300 раци, с 300 обидни моряци. Тръгна Рачо с 300 раци, 300 обидни моряци. Пам!